Здравейте, казвам се Борислав Ганев, на 22 години съм. От 3 години уча в Европейския университет в Барселона и съм от Русе, България. Завърших бакалавърска степен по бизнес администрация. Избрах университета по ред причини, основната от които е международната среда от хора, сред които човек попада и многото неща, които той може да научи от пребиваването си именно в такава среда. Хора от различни държави, с различни култури, езици, навици се смесват в едно място, където общуването придобива съвършено друг характер и е много по-интересно от всеки друг университет. На първо място преподавателите, които са изключителни професионалисти. Някои от тях имат доста дълъг опит в своите области и аз съм на мнение, че могат да дадат наистина много на студентите. И това е изключително важно, понеже преподавателят е изобщо основно нещо за всеки университет. Отделно, освен това, Барселона, самата локация, града и държавата. Барселона е един изключителен град, туристически град, също мултикултурен град. Искам да кажа, че различни хора, целия свят се събират тук, за да обменят опит и да се забавляват заедно. Просто града ми хареса и ми допадна най-много от всички останали дестинации, където Европейския университет има кампуси. И затова реших да започна тук, с идеята да се преместя след първия или втория семестър, но в крайна сметка ми хареса много и реших да остана в Барселона. Основната ми идея, план, така да се каже, е да си намеря работа, която поне малко да съответства на това, което аз съм завършил, тъй като в последно време много хора работят не точно това, което желаят. Аз смятам, че ако човек не работи това, което желае, рано или късно той е обречен на провал. По-конкретно казано, в момента търся работа, която да отговаря на моята амбиция, в която да мога да се развивам и да работя с същите тези хора, с които учих и тук, с същия тип хора. Бих съветвал всеки, който има възможността, да не се колебае и да попадне в такава среда, в която бях аз през последните 3 години, през която ще продължа да бъда през целия си живот.